Разговорите между Ердоган и Путин с нощи в Анкара са били посветени най-вече на ситуацията в района на Сирия и на Ирак след последните промени, които станаха там и референдума за независимост, който беше, се състоя миналата неделя в Северен Ирак. Двамата, независимо, че говориха 2 часа насаме и още 2 часа с делегациите, направиха много кратки изявления и вместо обещаната пресконференция, всъщност направиха изявления, в които всеки акцентира на това, което смята за по-важно от, за най-важно от разговора. За Ердоган това беше желанието и на двете страни да бъде запазена териториалната цялост на Ирак. Путин говори и благодари на Ердоган за приноса на Турция за уреждане на кризата в Сирия, която навлиза според двамата в един решителен етап, който може да доведе и до приключване на войната. През последните няколко дни, даже през последните седмици, се създаде известно ново напрежение в Сирия и по-специално в зоната за деескалация Идлиб, която е първи опит да бъдат създадени подобни зони, които да позволят на сирийците да се върнат по домовете си и да бъде първа крачка към уреждане на конфликта. Турската страна, турския външен министър преди няколко дни обвини Русия, че бомбардира цивилни в този район и както и бунтовници, които обаче не са въоръжени. И това създаде известни проблеми. Друга причина за тази среща, която поне според турските медии тя е извънредна и е свикана по искане на руската страна. Това е промяната на съотношението на силите в района, едно ново развитие, което настъпи след референдума в Северен Ирак. Много контакти, двустранни на този етап, между Турция и Ирак, Турция и Иран, са насочени към това какви мерки да бъдат предприяти, за да бъде предотвратено обявяването на независима кюрдска държава. За първи път, ако това стане и ако тези три страни седнат на масата за преговори от едната страна, т.е. да имат обща позиция, ще бъде, може би, първият въпрос, по който те имат единодушие, да не бъде допуснато създаването на независима кюрдска държава. Отнеска влиза в сила първата стъпка, спирането на международните полети до Ербил, столицата на Северен Ирак. Иран вече абсолютно затвори границата си, докато Турция все още обмисля дали да затвори вратата на Хабур, която е основната връзка с този район. Другите, добре, това е ясно, там е сякаш по-лесно. Другите теми, които са били обсъждани, икономическите, казах на зрителите, очаква се най-сетне турските домати да се помидори, да се върнат на руския пазар. Да, турските домати ще се върнат на руския пазар. Двамата са отбелязали, поне от изявленията им това беше подчертано, че има доста голямо развитие на търговските отношения, на туристическия поток, 30% увеличение на търговския обмен и 27 пъти увеличение на туристите. Над 2 милиона руски туристи са посетили Турция досега, което говори за възстановяване, макар все още не в пълна степен, на добрите икономически отношения, на добрите търговски туристически връзки, които имаха преди да опънат отношенията си през есента на 2015 година. Обсъдени са били някои проблеми, свързани с изграждането на атомната централа Акую, и дори Путин е обещал, че в обозримото бъдеще ще бъде пуснат първия реактор, ще бъде завършен първия реактор. А също така и последна информация, последно развитие около Турски поток.